Тази вечер реших с нощ ще ви покажа как се прави съвременен мобилен и web app само с JavaScript. Сервер сайт и клиент сайт. За целта използваме една платформа, направена наскоро от едни готини пичове. Казва се Meteor.js или Meteor на английски както е, но по-ми харесва на български да си го казваме Meteor.js. И така да не губим време, накратко, нали, open source платформа за web и мобилни приложения на JavaScript. Sorry. Имаме вече инсталирана платформата на машината. За да създадем нов application, просто използваме в конзолата командата Meteor Create и името на application-а. Ще направим нещо като прост шопинг лист за някакви айтеми. Soft uniconf лист. И сега Meteor вече създава, нали, апликейшена, инсталира пакетите и вече апликейшен е готов. Може да влезнем в папката, която е създал. Така, и вътре виждаме. Добре. Какво е създал Meteor за нас? Три файла. Един CSS, един HTML и един JavaScript. Отваряме да видим какво има вътре. Така, CSS е празен. В HTML имаме един прост темплейт, който ще визуализира някакъв HTML. И в JavaScript една проста функция, която връща една променлива в сесията и при клик я увеличава с едно. Сега да стартирам апликейшена. Стартира се като... не се вижда. Просто в папката на проекта пишеме Meteor. Така, то се билдва там, прави пакета, нещо като бъндел, в смисъл свива файловете и вдига, отдолу е Node.js Server Application. Хоства ни го и вече на localhost port 3000 може да отворим нашата апликация. Да, за Database Storage използва Mongo. Дими. И е това апликацията, не знам да ви зумнем малко. И работи. Сега това на нас не ни харесва. Изтриваме. И ще напишем нашия код за нашата апликация. Тук съм го подготвил предварително да не губиме време в един Magic Notepad. Това са някакви от темплейта, които ще използваме. Слагаме ги в HTML файла. И другото, което ми трябва, е JavaScript. Така. Малко набързо какво прави това нещо. Така, вижда ли се? Създава една колекция Shopping Items, която е Mongo колекция. Това автоматично ще създаде таблицата в базата. Meteor има такива property-та из client и сервер, които казват къде да се рънва кода, дали на клиента, дали на сервера. В момента просто всичко ще се рънва на клиента за презентацията, нали, за демото. Това е, регистрираме една helper функция към body template-а, която връща всичките обекти, които са в shopping cart items, като ги ордерва по created date. В смисъл, долу инсъртите си имат дата, нали, за да излизат по-новите най-отгоре. Към същия темплейт закачаме event, който взима от
формата, с която е 100 клас. Да абонира за Submit Event-а и изпълнява този инсърт в базата, зачиства и връща. В темплейта имаме, нали, формата, един input текст, простичък, и това е визуализацията на всички айтеми, итерираме ги, нали, от Shopping Cart Item колекцията. За всеки айтем го дисплейни в ето е item template, който item template прави едно ли и слава вътре текста, който сме въвели. Така, сега това, понеже вече сме сейвнали файловете, сървър автоматично е презаредил, браузъра е рефрешнал сам и остава само да го пробваме. На първо място ни трябва бира. Много. Второ, тежко. И вече имаме бира. Така изглежда малко грозничко, може да му сложим един CSS, да, тук. Подготвен. Малко универсален. Така, слагаме го в CSS файла. Сейваме файла. И гледаме какво се случва. Оп. Готово. Вече се е плайна стила. Така, сега имаме апликацията, при нас работи. Остава да я деплойнеме на сървър, за да могат всички да я ползват и един вид да направим нещо като тест на апликацията. Как става деплойването? Сега е много простичка команда. Първо трябва да спреме сървъра, който рънва при нас. И казваме Meteor Deploy softuni.conf.list.meteor.com и това нещо директно на, демо, на техния демо сервер ще deploy application и ще ни даде URL, от който вече е достъпен от целия интернет и всеки вече може да... Не имат някакъв план за продакшен или за тестър? Този е тестови смисъл демо е. За продакшен, докато се деплойва... Нямаш интернет. Това не трябваше да става. Имаш ли мреж, кабел? Имам, аз съм с... Так се е изключен. Пробай с Wi-Fi. Имаш ли такова? Да, да, да. Това страна. Защото аз имам и е такова. USB базира. Той има истински лаптоп, нека това. Тижи малко повечко, е това и по-ръбест. Като се не е така, че да разбереш, че ти не е издавал. Още е лимитата, да. Я хоя зими, ръки. Докато чакаме, да оправим проблема с връзката, задължително трябва да има интернет. Ма Светла, нали ти се строши лан картата, бе? На лаптопа, той не върчува. Ти го храни, бе! Kick him when he's done. Сори, няма интернет. Там нали че една флашка? Познаш ли някакъв флашка? Той прилично беше вързан към мобилен. Не искам да знам goldaddy.com къде отива. Чест. Това е за... Това е моя бакен. Гуд, дади. Ти го ли знаеш? Абе, ти това е съвсем по-лично случай. Как се казва? Гуд, дади. Ай, не зарежда им. Аз не съм мисля, аз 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 съм кое? Не, не, има интернет. Това питаш. Не, не питах това. Казвам, че не е. Не, не, това е. Преспа. Умря ли? Не, не, зависи. Зависи. Това е нагласа, това е нагласа. Ако
ако нещо се случи по време на транзакция, какво прави? Робек. Робек? Да. Не знаеш? Ако транзакция му дал да е робек. Транзакция? Зависи. Транзакция без робек. Да, май дойде сега Apple. Ще отнеме известно време за production, който иска да се деплои в апликейшените. Modulus IO поддържат вече и Meteor Application. Meteor Support. Progress. Ами мобайла просто си реферираш Apache Cordova и си и също това нещо става мобилен ап веднага. Просто не го стартира с Meteor, а с друга команда се бил два, като за Android. Кордова. Кордова апликейшн се става. Що не ползвам, Кордова не ползвам. С това пише по преди. Писам и преди остата пред Кордова. Да, и сега на този адрес. Вече ако някой иска, може да пробва от телефон или от лаптоп. Да го отвори, трябва да работи. Ето апликейшена, базата е чисто ново създадена на сървъра. И директно вече който събитва нещо излиза лайв апдейтва. Като това нещо се връзва отдолу на WebSocket и сървъра се говори с клиента. Не прави реквести и само данните се пращат в реквеста. HTML си го има на клиента и той знае как да го изренди и става двойна употреба, нещо като чат. Това вече стана глобал, чакай.